Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как си вакуумирам нещата. Взел съм свински пържоли, нарязал съм ги и сега ще ви покажа как ги вакуумирам. Каймата също и така остава по-свежа за дълго време. Ето тук вече съм ги вакуумирал и съм написал къщичета, понеже съм ги нарязал на малки парчета. Ето той сега ще го вакуумира. Ето, приятели, сега затваряме тук машинката. Само я щипваме тук за двата края и я пуска. Айде, бъстър копчи. Ето я. И месцето се запазва свежо и хубаво. Я да видим сега. Първо да го вакуумирам ич. Някой път под налягане много опасно. Ето го. Ето, готово, вакуумирано и това е. Ето, приятели, имате хубава и свежа храна за дълготрайно време. Слагате го във фризера, надписвате си ги и сте готови. Айде от байтош!